за да го раздробим, защото Соломон, казвайки в притчите, когато намерих залъга и това слово падна в корена ми. Това слово, както казвайки апостол Павел, трябва да се заякваме в Божието слово. И църквата тази вечер казва Амин! Ние и тази вечер всички сме събрани в името на Исус Христос, за да споделим с Тати, който е на небето, за да се споделим проблемите ни. И ние трябва да сме готови честни да отдадем проблемът ни в Неговите ръце. Той обича винаги това проблем, твоите проблеми. Дори когато си болен, дори когато си в немощност, точно Исус Христос казвайки ни, аз ще правя път, където няма път, за да се слави Тати, който е на небето. Нека Господ Бог да ни благослови. Аз много се радвам за моя брат Салчо. Ни аз и семейството много го обичаме. Той не ми е брат. Той ми е баща. Аз и моето семейство винаги се молим за това. Бог да го укрепи, защото той е избран. Може ли такива неща, който е избран от Бога, да казваме, или някой си, който е между нас, да казва, бате Салчо не е за там. Пу, това са срамота. Бог да го благослови. Нека Господ Бог да ни благослови. Ние всички сме събрани тук, за да споделим проблемите ни. За да си споделиш проблема си. С кой? С Тати, който е на небето. Всеки един от нас, който е дошъл да слуша Божието слово, не е да го изтъщи. Не е само да го крие. Ето е така. Понякога аз много пъти си купувам дъвка и си издъвчам, и си издъвчам, докато няма да се мори ченето ми. Словото на Бога, който ще се открие тази вечер, словото на Бог, както каза Исаия в Исаия, втората глава, Господното слово се открие. На този, който са с проблеми, или на този, който е с отчаяно сърце, точно тази вечер Тати, който на небето, иска да се прослави. Той не иска това да го направи. И ние готови ли сме да отдадем проблемите ни в Неговите ръце. Всеки един от нас е седейки на стола и се мисли, ама аз съм болен. Или някой ще каже, детето ми е болен. Дойде някой пак ще казва, че някой е с в инвалидна куличка. Или в какво ни да е било. Или сърцето му дори да е с байпас. Или какво ни да е било в неговия живот. Всеки един от нас е дошъл. Някой или пак между нас е с отчаяно сърце. Нека Господ Бог да ни благослови. Нека Господ Бог да ни благослови. Казвайки в Евангелието на Йоанна, 14 глава, 1 стих. Много хубав цитат този евангелист. Много хубави изворни думи има в това, които тази вечер ще ни... Който Татко Исус Христос
си твоят проблем. Ама на този, не само църквара, не само който се в име е, той е църквар. Бог не е към църквите, Бог е към реда, защото Бог иска да участва в твоето сърце, когато го викаш от сърце и душа. Казвайки така, но този, който е болен сега в момента, този, който има проблем в момента, този, който се мисли в акъла, ето сега той проповядва, но акъла му е в своята си тънджура и в проблема му вкуси. Казвайки така, да не се смущава, да не се смущава сърцето ви. Да, наистина. Да не се смущава сърцето ви, защото вие вярвате в Бога и може да се доверите на този, който тази вечер казва, отдай сърцето ти на мене.
плавни. Има начин. Благодаря ти, братко. Има начин.
прави такива неща в твой живот, само да му кажеш: Господи, Тати, който си на небето, послави ти в моя живот и направи път. Всъщност ти си син или ти си дъщеря на Бог, както казваш в апостол Павел към ангелите, на тези съм дал и съновяване, който ми като вълче. Напротив, защо аз да дойда да кажа на някой брат, дай да се молим за твоята болест? Аз всъщност какво правя? Що не искам аз първо да търся Бога? Казвайки така, Езекия, когато беше болен, дори до умиране, той в момента не се осъзнава всъщност какво прави. Защо той не вика Тати, който е на небето? И накрая, ако разгледате 38-та глава в Исаия, ви автоматически това ще го разберете. Болестта на Исаия. На Езекиил, т.е. автоматически това ще го разберете. И накрая се обърна на стената и се моли, е така, обърна се към леглото, така се спи и казвайки на Бог: Господи, аз какво съм направил? Аз какво съм направил? Че толкова съм болен. Да, наистина, Бог прощайки Исаия. Прощайки Исаия, иди му кажи, че аз съм Бог, който ще влагам в него още 15 години да живее. Да, Бог го направи. И той ще живя още 15 години. Това не е проблем, това не е болест за Бог, който му набето. Каква ли да бъде твой проблем? Какво ли ще бъде? Думи се на Бог и той ще направи най-великото чудо в твоя живот. Доверим се. Да, ако сте чели на една жена, която бе с кръвотечение. Да, наистина. Какви пари тя имаше? В какви ли не е лекар и не е отишла? Какво ли харчване не е направил? Само да се излекува. Но напротив, още се влушаваше. Но тя чуди с Христос, както и ние чули сме и дори сме вкусили от него, който ние сме длъжни, който ти си подписал договор с Господ. Ти си подписал договор. Винаги да
осъзна, той се осъзна какво правило пред очите на Бог. Иди му кажи Исаия, че той няма да умре. И тази вечер това слово, казвайки, проповядване е, че ти, ако ти си с проблем, кажи им, че тяхните проблеми ще са в моите ръце, казва Господ Исус Христос. Вижте, мили брати и сестри, Господ Бог много ни обича. Колко и да сме зли хора, Той ни обича. На Него проблеми няма. Той от такава любов, Той умря, дори която за такава любов, дори умът ми не мога да побере. Каква е огромна Неговата любов. Опитвайте го. Ние сме длъжни да го опитаме. И ако ти си с проблем, Тати, който на небето, иска да поправи твоят проблем. Вижте, много добре знаете за слепия човек, когато Исус Христос беше в Капернаум. Много добре го спомните. Или за ония човек, който са били или който е бил слеп и казвайки, когато чу за Исус Христос, и той отиде при него и казва, да, или пък зония, който беше в Ерихон, зония двама хора, които са били слепи, къде е този Исус? Искаме да го видим, да се допре до нас и да поглеждаме. Търсете Исус Христос, ако си слаб, ако си ням, ако си нямаш зрение, вика Исус Христос, Тати, който на небето. Той иска да се прослави, защото казвайки Евангелието на Йоанна, 14 глава, 1 стих. Да не се смущава сърцето ви. Защо? Защото вие вярвате в мене. Вие вярвате. 14 стих там казвайки, искайте. Искайте. Аз ще ви дам. Искайте. Пробайте го. Пробайте го. Да видите Бог колко е добър срещу ония, който го търси. Нека Господ Бог да ни благослови. Нека Господ Бог да ни благослови. Аз с това ще повърша. Да благодаря на Бог.